Здравейте, аз съм Шарл Хекси, както виждате днес си играем The Forest. Ако се чуете защо в момента играта е замръзнала и не се чува звук, защото съм излязъл от играта и съм си изключил камерата, защото сега може би някои от вас ще се шокират, ама да. Хелло. Махнах си косата и исках да ви изненадам. Така, не че ми дреме особено, точно заради това я махнах. Просто някак си ми омръзна да съм като преди. И да, вуаля. Ева тук. Размаза го, добре. Стой. Абе, това защо е така? Ау, добре. Да видим какво ще правим в днешният епизод на The Forest. Нямам никакви камъни тук да правя. Знаете ли какво? Чай сам. Чезо тук. Ще тръгна. Пак на пътешествие. Този път ще тръгна на друга страна. И имам стрелички. Добре, нямам снах, че това е лошо, обаче. Трябва да изследвам, за да мога да открия най-добрите места за лутване. Така. Да ям. Хапчета съм фул, водичка имам колкото искате. Да, то е единствено снахчетата ми липсват и заради това трябва да тръгна на експедиция. Трябва да разбера къде има снахчета. Така, пред нас е плажа и аз ще тръгна наляво от него. Така че да стигна до края на острова. Като първоначално естествено ще се мина тук през селцето. Трябва да намеря, мале, на дъното има чест, такова, кажете го, да куфари. Така, догоре дали си заслужава да се ходи? Принципно ще се уморя доста. Има динамит като гледам или е флер това, така че не си заслужава според мен. Добре, да отворим. О, снакче! Най-накрая. О, още един снак. Мале, ето го мястото. Добре, открихме място за снакчетата. Проблемът е, че са само два куфара. Я да го взривим. С динамит не знам дали ще стане, защото може би ще отскочи. Така, дали ще гръмне. О! Това не го знаех! Много яка екстра са добавили и какво имаме тук? Ми дами и господа, имаме камък, който ми пречи да видя какво има. О! Това пушка ли беше? Old gun part 3 от 8. Old gun ammo. Апдейт ли е имал? Оооо, яко! Мале, измършавело тяло такова. Почвам да взривявам такива неща, почвам да ги взривявам. Супер. Допреди спазих динамитите, сега почвам да гърмя, бич. Така. Апа, това не ми е направило нищо. Аааа, бъни. Ева тук. Много си бърз. Ма като е стрелна веднъж с една стрела, ще виж кой е по-бърз. Стрелата или ти. Не ми се занимава, иначе. Така. Газ нагоре. Трябва да ми главите ви. 4 скъла имам. То толкова е макса. Шит, защо е само толкова макса? И тук отгоре имаме нищо. Добре. Скоро ще излезем на едно друго селце. Какво взех тук що? А камък. Е така за кеф ще ви ги руша. Сърничка. Вау, колко много глави. Аз крак ли взех? Добре. Това му много щупя. Мале, мае ви пръчки бе, мале колко много пръчки мога да си вземам от тук. А! О, вече има и... Мале, колко ли неща са добавили? Катерички!
Аз съм убиец на катерички. Ужас. Трябва да прочита какво са добавили. Аз изобщо не знаех, че има апдейт. Така... Какво е това дърво, бе? Няма да е зле и да направя някаква промяна по картата. То не част, аз знам да е, ама... Все пак... Ба, някаква... Скрада ли аз? Знам ли? Не знам. Мога да добавя някакви простотийки. Чайте тука да не падна, защото падна ли... Е-е. Няма да ме видите жив. Така. Мале, само като погледна от лявата страна колко неща трябва да имам. Направо ми става лошо. Ми трябва спилин. Добре, къде беше онова село? Малко съм жаден. И в играта, и наистина. Ужас, какво лошо съвпадение. Уии! Лети, лети камъче. О, ето го. Това нещо търсех аз. Да видим, тук трябва да има за взривяване също. Така че, дали ще намерим следващата част от този old gun. Какво имаме тук? И... Празна кутия и... А не, празна... О, кенчета! Добре. Ами, мога да пия. Да, даже препих. Мале... Бум. Снахче? О, я, снахче. Аааа! Шит! Припаднах! Умрях! Не, гони газове! Пуснете ме! По дяволите, отвличат ме! Това беше фейлфиш. Damn it! Как да се измъкна? Hello! Пуснете ме! Инвентара ми е тук, нали? Окей, тук ми е. Така. Мали... Все едно ябълки ям. Нямаше как да не стане някаква простотия. Нещо днес ми е тръгнало много на зле. Оу, Джизус. Какво свети там? Какво е това? Компас, колектед? Оо, имаме компас. Имаме карта. Yeah, вече имаме карта. Така. Сега. Проблемът е как да излезам от тук. Не знам дали това е правилната посока. Оооо, бричке... Едва ли надолу е правилният път? Просто да потеглим назад. Ох, тия мъртви тела тук хич не ми харесват. Хич не ми харесват. Аз съм един от тия умрелци. Е, изходът е път тук. Не. Толкова лесно не искам да си тръгвам. Аз съм нагъл. О. Бърц. Така. Бърц. Пангара. Айде, отвори се. Шефе! Угасна тока. Що не сте плащали тока вие, а? Ноп. Нямаме повече място. Окей. Имаме ли нямаме федърс? Шит. Добре, имаме компас. Той ще ме навигейтва. Навигираме!
до Санта Моника, ако може. Кой им показваш посоките? Знаеш колко ме боли за тях. Чай сам. Няма да стане. Той компас е безполезен. Не ми трябва. Аз така се ориентирам. Добре, да видим какво има надолу, понеже не искам да излизам толкова бързо. Да видим. Ла-ла-ла. Така ли им, че се забъркахме в голяма каша? Поне да се забъркаме в още по-голяма. Пръчка. Ама тук има все повече кръв. Не искам тук да е и моята. Не искам. О, има каска. Оу. Оу. Оу, зомби. Точно като зомби е. Гори, фала, мършичке. Uh-oh. Това е слабо обаче. No power. Окей, издаря багажа. Проблема е, че аз погледнах тъпо, когато ме завличаха. И то много тъпо погледнах. Нещо се напрегнах, нещо се напрегнах, това не ми харесва. Аз си напрежение. Но, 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 но. Стига ми толкова канибали за днес, май. Горете фада, горете фада, горете фада. Така. Ся, на къде беше пътя? Трябва да излизам, че нещо съм гладен, гледам. Аз също не съм гладен. Оле бе, скарец. Още нещо. И още нещо. Ти си водокукличка, добре. Така. Абе, аз защо им чувствам, че не дойдох тук? Това ли беше пътя? What the fuck? Какво стана с въжето? Какво стана с въжето? Къде? Holy moly! Искам вън! За бога, къде се дянах? Е, тук вече си брал лайката. Тук вече си брал лайката. За ограден съм от канивали. Просто много идея къде се намирам. О! Дупка! Изход! О, да. О, да, бейбе. Вън съм. Тази дупка дори не съм я маркирал. Ми да я маркираме, де? Hunting shelter. Ето така. Добре. Сега. Жаден съм. За мое щастие имам достатъчно вода. Уф. Какво?
Това е дупката точно до селото. What the fuck? Мисля, че съм влизал в нея. Окей, все тая фелнах, имам последен живот, май вече е гейм овър, ако умра, просто всичко приключва. Така че трябва да бъда много внимателен. Тия чукчета ме плашат. Ей, пичове, мисля, че няма нужда от повече приключения за днес, просто достатъчно се напрегнах и да. Та това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви хареса, лайк, ако е така, мога да го харесате, да оставите ми коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите до описанието и го личен гехте. Бай-бай!